Представяме ви тоалетния адаптер Toilet Trainer на фирмата KidsKit. Пред вас са частите от комплекта. За да сглобите адаптера като гърне, най-напред вземете зелената шпилка и поставете на нея двете зелени крачета и двете прави сини подпори. Стегнете подпорите и крачетата към шпилката с гайки. Пригответе и другите две подпори, като монтирате в долната им част зеленото стъпало. Фиксирайте стъпалото с винтове и гайки. Свържете подпорните части и щръкнете заключващите бутони. Поставете седалката и я стегнете с винтове и гайки в четирите отвора. Накрая поставете канчето в отвора на седалката. Сглобен като гърне, тоалетният адаптер е стабилен, сигурен и удобен за по-малките деца. Когато решите да приучвате детето да използва тоалетната чиния, разглобете адаптера и го сглобете по начина, който виждате. Това е видът на адаптера, сглобен за ползване с тоалетна чиния. Конструктивно, адаптерът е пригоден за използване с всички модели стандартни тоалетни чинии. Когато не се използва, адаптерът може да бъде прибран компактно, за да не заема място. Възпитайте тоалетни навици от детето си, като му осигурите самостоятелност, стабилност и комфорт с адаптера Toilet Trainer на фирмата KidsKit.